Ето тук го срещнах мен на личност, много позната Ненад Михайлов, който прозиваше в Заврани. Еле, да направим едно интервю с него. Ако може, това е едно интервю. Отчайте. Ова е неуред. Ова сте го мръщо. Еле, тук гледаме познати личности. Те е една позната личност. Еле, една позната личност, само не смееме да придеме. Гениш лакът. Да следеме в всички галери. Покажи, бе. Покажи. Те, да тук се слика, да не ги замараме. И, айде, пък Ангело, не има чук. Отлюдиво е. Вечер вече има голем спектакъл. Еве го, ще бубо. Съгляме. Еве го, е файлно. Гляте, има и намалуване на майчето. Той е чугуло. Най-главната фаска е от айде да видим. Тело и бането. Тело и чукоце. Нещо. Не, после на фейзо постане. Бой да видим, защото се видим. Бой да отстигам. Тело и римбилски. Бой, ако можем сериозно да го направим. Не, айде. Ти думай, як си. Ти думай, еве, бакате. Еве, бакате печалбата прави во Македония. Ети, седнеш тих, ти свиреш колко ще ти може душа. Може да пренеме во темпер от Маскоти. Да купаме някаква майка, да не отпара нея. Ай, че да биш потачки си има. Е, по-ски пренеме, чудо. Да. Алекто ли да? Какво? Ева, не сега в градския търговски център. И двайте полицайки пред нас. Тук може да ядеме, ще отакаме да правиме. И това е това. Скопи какво. Тело и круто! Круто!